Ние всъщност те познаваме, но все пак да се представиш и за нашите зрители. Казвам се Златина Хаджипаниотова, икономист, настоящ юрист и бивш артист. Ние те познаваме в качеството ти на артист най-вече. Така, за поезията малко да ни кажеш. По този начин съм изразявала чувствата си. Когато ти е тъжно, когато ти е весело, когато си в някаква емоция, това е начина да ми олекне един вид. Аз пиша не само поезия, но си пише по принцип. А текстове за песни писала ли си до сега? Това ми е първия. Към песента «Жива рана» си написала. Първо бих искал обаче да ни прочетеш другото ти стихотворение «Свобода». Добре. Свобода. Какво ли означава? Свободата да летиш, свободата с болката да оцеляваш, свободата да крещиш, свободата да разбираш и безцелния живот от сив в краски да събираш. Аз живея в свобода, може би порочна. Аз живея в красота и с душата и цветна. Аз не искам да разбирам, нито слушам битието. Аз не искам да се вписвам. Искам своя мир, не вашия. Не признавам норми и правила, винаги били са смешни за свободната душа. И за всичките и грешки. Грешки? Кой, кога, нима? Сърцето ми, когато си до мен, прошепва нежно, нежно прости. Прости, че аз загубен бях без теб, загубен в хорски черни лъжи. Без да питаш сега, без да ровиш дори, силно ме прегърни и до мен. Да, става. Да, добре. Дай направо припева. Трепти и сърцето си пазя аз, защото гибел го чака, знам. И до смърт преборвам не страха, тарада, че не рубува на пошлост тя. Тя остава с твоето да, тук не стига. Тя остава, у мене си ти. Само на две места не стига.